Kasa scriptingă, poți să nu, nu te plata. Много се използва в последно време. От много години е ясно, че съществува подобен начин за експлойт. Каква е идеята? Вие да накарате клиент да кликне на някакъв линк и с този линк да предадете клиента, да предаде някаква информация на сървър, да сложи тази информация вътре на сървъра и сървъра да подмени в някои от темплейтите, които връща на клиента някаква информация, като например URL-а до някакъв скрипт, тайм в HTML-а и реално вие да сте накарали клиента само с един клик да инкрудне ваш скрипт в чужда страница. И тогава, тъй като вашия скрипт, вие сте си описали, е кафна за съответната страница, може да вземете сесия, може да накарате клиента да направи всякакви операции от негово име за вас, да ви предаде информация, която по принцип, до която по принцип вие няма да достъп и така нататък. Просто от един сайт, човек е отишъл на един сайт, цъкнал е и отишъл на друг сайт. Сега това цъкането е много трики бизнес. Ако вие сте под контрол на този сайт, на който клиента цъка, то реално даже няма нужда да цъка. Просто трябва да го отвори и вие може да направите вашия скрипт, автоматично да помоли браузъра, да отвори нов таб, втори таб да заради какво си, или директно да вашия сайт да редиректне браузъра на клиента към другия сайт, който ви атакувате, с параметрите, които вие искате да подадете. Тук SSL няма нищо общо, което е просто причина, че вие можете да си купите SSL и да си сетъпнете SSL заедно с Let's Encrypt for free. И вашия сайт може да има валиден SSL сертификат. Това е много важно да се усетите, че зеленчкото горе на браузъра е там. Зеленото катенарче тук не помага изобщо. Тоест вашия сайт може също да има SSL. И само като се отвори вашия сайт, автоматично вашия сайт да ви редиректне на другия сайт. Примерно както аз отварям сега Wikipedia, аз не мога да си направя сайт, който се казва Wikipedia с двете. И някъде има линк, на който човекът ще кликне, той ще си цъкне на този линк, той ще му изглежда като Wikipedia линк, ще си цъкне на този линк, след което ще отвори моя сайт, моя сайт е единственото нещо, което ще направи, ще бъде директне, в гета, в заявката ще има нещо, което аз контролирам, като например най-често такива опции са, да кажем, Lang, едно такова нещо, което се инклюзва, например JavaScript, който е за съответния език на съответния сайт. И тази променлива се подава в GET, т.е. в заявката горе се подава тази променлива и тук е така. И вие просто слагате в Lang вместо N, слагате HTTP до вашия сайт. Така, вашия сайт също е по SSL, така че може да се зареди браузъра, тъй като това е скрипт так, ще говорим след малко за Same Origin Policy пак, тъй като това е скрипт так, ще зареди на другия сайт, стига да е по SSL, т.е. да не нарушавате баундерито HTTP и HTTPS на едно място. Това мисля, че следния път го обясних за Mixed Content, но пак ще кажа, ако сте заредили един сайт по HTTPS, не би трябвало да заредите контент, който е по HTTP, защото това автоматично прави останалата част от сайта на Secure, защото може да ликнете данни през неинкриптната сесия. Било то дори картинка. Та, XSS-а, Cross-Site Scripting атаките, са няколко типа. Аз нарочно, за да не копираме ето това тук, ви отварям страничката от Wikipedia. Reflected са тези, които реално наистина изискват вие винаги да изпращате в GET заявката този URL, който е към вашия сайт, който вие контролирате вашия скрипт. Другата Persistent, когато примерно успеете да накарате някой да кликне веднъж на вашия сайт и на вашия линк, което като отиде към сървъра на сайта, който е такова, обикновено това са форуми, блогове, коментари на блогове, такива неща. И потребителят клика на едно място на един сайт, което прави реквест към другия сайт. Другия сайт сървъра се записва съответното нещо в коментара, в блог поста, в форум поста и така нататък. И този линк вече става перманентен. Всички го виждат и всеки, който кликне на този линк, вече може да го направи. Реално бива атакуван, т.е. неговите данни могат да бъдат взети. Сега, persistent атаките са по-редки,
Просто причина, че много повече хора вече са научили за тази вариация на импута, който отива към сървъра. Обаче, ако нещо не се записва в база, много често веб-програмистите пропускат да направят вариацията на това нещо. Ако това се записва в базата, само се използва примерно точно това генерацията на път до даден файл, просто се скипват input валидациите и казват му то, като няма файл, ако се плъде нещо, дете съществува, то просто няма да се заради файл, няма да се заради файл. И до там казват ми, не сме vulnerable. Не сме vulnerable, освен ако някой наистина не ви направи vulnerable. И тук е така, ще направим едно показно. С едно супер просто скрипче. Така. Имаме това скрипче, което страницата изглежда по този начин. Забележете, че тук скрипт тага е празен. Така, сега абсолютно същото нещо. Ще му подадем само ето този URL. Ето дадем сега, тук само рефрешвам. И сега просто рефрешвам и тук имам в аргументите, просто имам подаден online crowd на HTTP google.com script.js. И вече и тук е така, вместо ANGS примерно, имам това нещо. Как се случва тая атака, сега да разберем? В това PHP, просто в ето това сърце и тук е така, имате echo request lang. Поменимата lang от реквеста да изпечатам тук. Вече имам много рядко са, вече са на сайт апликации на програми, които генерират по този начин web. Особено, че там е, реално тук има отваряш PHP tag, затваряш PHP tag, имате малък, никой не пише така. Обаче, защо се случват тия неща? Защото това нещо в повечето web application е един темплейт. Този темплейт в себе си тук има само една променлива, която по принцип си има някаква дефолтна стойност, която е примерно ANGS. И ако лангът не е подаден, там автоматично се появява ANGS. И хората, които пишат темплейт енджина, изобщо те не очакват, т.е. те не правят никакви валидации. Повечето template engine, да не кажа всички, нямат директно валидация на инпута, който им се подава. Очаква се програмиста преди това да е направил тази валидация. Програмиста от друга страна казва, ами аз съм задал дефолтен, ако не ми е подаден, ще давам дефолтния. Ако ми е подаден, ако съществува, ще го сложа. Примерно това е една безумна проверка, която е, ако съществува, ще го сложа. Това име. Ако не съществува, то ще оставя дефолтния. Много често тази проверка може да бъде скипната по един или друг начин, т.е. кофта на тази проверка. И реално това може да се сложи, да се промени и да се сложи някакъв URL. Така вече този HTML код инклюдва JavaScript от друга страница. Сега тук е много домразено. Идеята беше да ви покажа да сложа един JavaScript, който да ви, това е примерно alert или console log, просто да видите, че от друг сайт, примерно да заради от друг домейн този JavaScript и да го видите просто как се случва, но наистина домразено не е това. Реално ще ви повярвате, че така работи, този скрипт се екзекютне и вече от мое име на тази страница може да изпълнява каквото си пожелая. Защо cross-site атаката са голям проблем? Очевидно сега 99% от нещата, които правим в интернет са web. И един сайт, ако може да... Аз ако мога да напиша един скрипт е такъв, злонамерен, и мога да го инклюдна във вашия сайт. Примерно представете си eBay или Amazon. Позволяват ми да направя подобно нещо. Аз от името на който идея, просто карам един два на тема човека, да ми инклюднат моят JavaScript и JavaScript ми автоматично отива. Купуваме някакви неща от зала, правя го към апито на Amazon, защото те имат Ajax API, т.е. базара, освен ако не сте си пуснали конзолата отдолу да гледате реквестите, няма да разберете, че моят скрипт в момента отива и избираме да си купя Ferrari, така да се сменяме delivery адреса на моя адрес и ми праща едно Ferrari. На вас може да ви е смешно, но такива неща се случват с цели коли преди години. Имаше много тъпи случаи, когато от сайт можеш да си купиш готова кола. И в момента можеш от eBay да си купиш кола. Просто хубаво, че няма такива проблеми там със сигурността. Това е едното. Другото нещо е, някои хора не осъзнават, че тази атака
пък може да експозне вътрешната мрежа. Тоест сървъри, които по принцип не са протекнати в никакъв начин. Тоест нямате авторизация, просто по IP адрес. Да кажем, че в локалната мрежа адресът е 192.168.0.0 от тази след 16-ка. Реално това, което се случи, е, че аз мога да накарам моя скрипт да сканира всичките IP адреси в локалната мрежа, да намери уебсървърите и да почне да ми връща на мене всички URL, които успея да намери на тия уебсървър. Да ги отваря, да ми ги връща, да ми направи един списък и да ми го праща на мене. Тъй като вие имате достъп до интернет, очевидно, и до вътрешната мрежа, моят скрипт може да направи тези реквести и да ми върне на мен тази информация. Така, как ще направи реквестите? Ами най-често нещо е инжектване на нови скрипт тагове в дом на лот на текущата ви страница, т.е. в този HTML. Аз инсъртвам нови скрипт тагове, те се едва гледат наново. И тези скрипт тагове, реално, тя не е да реквестна в някакъв URL. Той URL е 192.168.0.1.2.3.4, което върна някакъв резултат, но събираме в някаква структурка и се го изпращаме нататък и се го постваме. Как го постваме? И пак с скрипт таг инклюжен. В някои случаи можете дори да го направите не само с скрипт таг инклюжен, можете да смените домейна, на който ви с мъничко ще видите за сега моджина, боком на домейн можете да смените на вашия си домейн, с вашия JavaScript, който е такова сте заявил, то може да смени домейна, за който става въпрос и накрая да направи пост заявка, пост Ajax заявка, директно към неговия си сайт да пати един JSON с пълната информация за нашата мрежа. Повечето хора дизрегардват този аспект на тази атака, че вие реално можете да атакувате локалната мрежа, което е безумно добро. Повечето фирми, които познават общо на нашата, нямат много голямо security вътре. Когато вече влезеш вътре в мрежата на фирмата, имаш доста голяма свобода за някакви неща. Така работи cross-site скриптинга. Перманентната част е просто този URL да бъде записан в базата данни, вече всички да го виждат. Така. Имаше още нещо, което исках да покажа от тук. За превеншена се мъничко ще говорим. Защо се щупила тази страница така сега? Гати хората. Тук на OASP на сайта за cross-site scripting има много приятен списък с чит-читове за превеншен на cross-site scripting. И затова съм сложил сайта, това исках да ви покажа. Така, exploit examples е тук и така. По принцип, ето е тук и така. Това, което може да направите, това е просто някакъв search, където което подавате е никакво. Обаче, това нещо поради някаква причина може да се направи така, че да сложите ето и този скрипт, целият скрипт так е така. И това ще се бавя в контекста на сайтчето. Сега нека мисля, че го имаш тук. Така. Question-а, ето го. Сега разбежете, че тук това е HTML encoded. URL encoded, имате процент 20 space. И понякога път даже се енкодват единичните кавички, двойните кавички, които се използват, се енкодват също с HTML encoded character или URL encoded character. Това е идеята тук. От другата страна, това като стигне на сървъра, това ще го декодне. Обаче, ако правите protection, от който с мъничко ще говоря, реално protection ви, ако е само върху с такива character, т.е. с нормалните character, а не другия тип encoding, изведнъж се оказва, че вашата защита на да фанете клинал скрипт так не мачва поради простата причина, че не виждате кавичка или не виждате спейси. С мъничко ще говоря за това превеншен. Да, пращате това нещо и изведнъж това, което имате, query-то ви е пъпис и след това скрипта и това нещо зарежда и вашия скрипт. Така, това са, тук има и някои други примери, може да разгледате. Просто това нещо при
Persistent атака е едно от интересните неща, което е, като се връща, браузърът вижда, че това е скрит таг, т.е. вижда текста и вижда, че това е скрит таг. Скрит тага няма да го покаже в текста, ще го парсне. И като го парсне, до там вече с тази страница, т.е. тя вече е под контрол на атакуващи. Ако може така да бъде. Съответно, за да може, примерно това го виждате в HTML, като на HTML тагове, а не като да се пасне от браузъра, реално би трябвало при записа на данните, примерно този скрипт таг, по-малкото и по-голямото е тук, е така да бъдат заместени с нещо друго, което да изглежда като тези чарактери, но реално да не са тези чарактери. За да може браузъра да знае, че това не е отварящ скрипт таг и това не е затваряща част. Това обикновено не е много тривиална част. Много софтуери решават да фикснат този проблем и интродюсват едно нещо, което се нарича BBCodes. Идва от един популярен софтуер, BBCodes, TXBGB. Идеята каква е, за да можеш да сложиш линк, да дадеш възможност на потребителя да слага линк. Линк е с квадратни скобички, слагаш URL и след това пълно Space и името, което да замести URL. Така много хората се инкрудват URL, без вие да позволяват HTML тагове. И този код, като се свали на този текст, като се свали от базата, Template Engine, който се използва отдолу, вижда квадратната скоба и го пасва това нещо, като HTML линк, реално го създава, href-ен какво си. И тогава скрипт реално не е нещо, което може да интродюсите, защото няма други кодове. Ако искате да правите болт, талик, така нататък, тези неща ги има, но няма какво възможност да направите нещо harmful. С изключение на едно от нещата, които се пропускат, са картинки. Картинките могат да ликнат дейта, когато картинките са от друг сайт. Защо? Защото реално тази картинка се зарежда от другия сайт. Аз мога да разбера, че вие в момента сте отворили този сайт, защото на моя сайт сте заредили картинката. Това не е единствено, което може да ликнете, но това е първото нещо, просто така, което може веднага да се усети. Така, имате преди, че картинките, примерно SVG-тата, те са векторни картинки. Обаче, парсъра на SVG-то е exploitable. Тоест, аз мога да напиша код, който браузъра да едва летне, докато смята как да ви изрисува картинката. Тие са вече non-trivial exploit, обаче са много готини такива и са пак cross-site scripting се водят, защото от друг сайт се зарежда SVG-то, се зарежда със стандартен BBCode, не е тук, правим BBC, там, квадрат на IMG или просто не запомня какво беше за BBCode. Други сайтове имат друг тип маркъп, не и уиките и така нататък, имат биомаркъпи, маркъпи, които могат да се използват вместо HTML и да бъде паснато до HTML. Сега тук въпросът е не пак абюзване на този маркъп по един и друг начин, за да може да се интродюсне атаката, която вие искате. Така, и това е за cross-site scripting тук, няма нужда повече да разглеждаме. Следващото нещо е cross-site request forgery. Сега, да, и затова трябваше да съм ще отворил табче, много съм прост. От Wikipedia. Не. Това е идеята на този сайт Request Forgery. Значи с KitSS-а, с кросайт скриптинга, реално вие интродюсвате някакъв скрипт в браузъра на клиента и той почва да прави някакви неща за вас. Като вие имате реално с скрипт, нека да кажем, имате пълен контрол на браузъра. Cross-site request forgery-то, идеята е следната. Представете си, вие сте се логнили във Facebook. И в друг таб зареждате сайт под контрол на атакуващия. Атакуващия е отворял Facebook вече и много добре знае кои endpoint-и са примерно за постване на нещо на таймлайната. И е написал JavaScript атакуващия, който като го заредите, този JavaScript отива и реквества facebook.com директно от сайта на атакуващия, се зарежда този JavaScript и вашият таб, това не е Facebook табове, вашият таб отива и реквества към Facebook да постне на таймлайна ви нов JavaScript, който искате да заредят всички. И тук е някакъв линк, който всички искате да заредят.
това, което се случва е, че тъй като Facebook, не казвам, че Facebook е върнал на воза това нещо, да, но просто като пример, Facebook не беше защитен от този тип атака, реално вие щяхте да поснете тази информация и всички щяха да видят това нещо. Защо? Защото вашето IP вече се е логнало. Вашето IP има сесия с Facebook. И този реквест, който може да направите, ако не се прави достатъчно добра валидация, може да го направите след едно дошъл от таба, който е с Facebook. Сега, казва се какъв е. Първо, това изисква да нямате валидация добра на постинга, т.е. сешена. Тя да имате сешена, когато се случва това нещо. Много често, cross-site request forgery-то се случва, когато някой endpoint, някой от апитата на сайта, с който работите отзаде, изобщо направи валидация дали в момента сте логнати или не, или да прави тази валидация единствено по IP адреса, от който идва request. Което не е много тъпчко, защото от един IP адрес примерно може да излиза целия университет. Не е окей. Другия вариант е да се комбинира атаката и при това някой по някакъв начин да е направен session hijacking, т.е. да се знае session editor. И това, което се прави е, вие лоудвате сайта на атакуващия, той за вас зарежда вашата сесия и директно не зарежда е в JavaScript и JavaScript с вашата сесия от вашия браузър прави реквеста към Facebook и поства съответната информация. Сега, това нещо как се фиксва? Ако всяка една форма има някаква дейта, която се генерира всеки път, когато формата се генерира. Тоест, аз към тази един реквест добавя 4 знака на тая в едно hidden поле в формата, очаквам тези 4 знака да ми бъдат върнати обратно, заедно с юзера и паролата, които са подадени към сайта. Обаче, ако не ми се подадат тия 4 знака и аз нямам, то е request ще фейлне. Тоест, всеки един пост трябва да има това нещо, което се нарича cross-site request forgery token, CSRF token. То token е просто някакъв random string, който се генерира на всеки един request, тоест, за да може да постните нещо, първо трябва да сте се реквестнали от апито някакъв токън и този токън след това да го изпратите с другите данни. Това може да бъде дефитнато от cross-site scripting атака, защото вече скрипта може да си направи сам реквест, да вземе токън и да изпрати реквест. Но с cross-site request forgery атаката, реално това, което се случва е, че ако сървърната част изисква това толкова, този реквест няма да мине, поради просто причина, че този реквест данните, които са за постинга в Facebook, няма да имат съответния токен и Facebook ще го добавя. Точно така се справя Facebook. Facebook и някакви други неща слагат, за които говорим сега, но това е основното нещо на тази атака. И сега, cross-site scripting и cross-site request forgery атаките са двете най-разпространени атаки, които има за Web. Очевидно session hijacking е сериозно нещо, но вече много по-рядко се случва. Хората се получиха как се прави коректно това нещо. И да предаваме кукита наляво надясно, използваме SQL и решаваме този проблем. Така. Някои въпроси за HSS и CSR. Нещо, всичко 6. Добре, следващото нещо, което зареждаме в една страничка е CSS. Ще се върна тук на страничката, браузъра ни прави реалния request, заедно с кукита изпраща, след това получава някакъв HTML, билдва ни DOM дървото, което е тук, и след това зарежда CSS-а, апплайва CSS домените по DOM дървото, за да може да ги виждаме. Накрая се зарежда JavaScript-а и се екзекютва този JavaScript. JavaScript може да използва WebSockets-и. WebSockets-и всички не ясно ли са какво? Значи WebSockets-ите реално са идея да може да направите в браузъра TCP connection, който вие вече да го контролирате, да имате директно нормален connection между браузъра и сървърната част. Като идеята тук е, че използваме HTTP, обаче върху HTTP правим нещо TCP-like сесия, с идеята да може да направите persistent connection към някакъв application отзад. По този начин вече сървъра може да ви изпраща push notification, т.е. web-а работи като браузър, реквеста постоянно нещо.
Дори Ajax реквестите, които се случват, те са браузъра, JavaScript регулярно казва, дай ми, пита сървъра, дай ми нещо, дай ми нещо, дай ми нещо. С web сокетите може да отворите един сокет, да го ставите отворен и сървъра след някакво време да кажем му обратно на браузъра, браузъра е свършил тази работа или тия данни са за тебе. Или от тази нататък JavaScript да се погрижи да обработи данните по някакъв начин. Web сокетите са още един начин, Web Application да може да се вземе дейта. Съответно е още един начин, но такой ще да може да се вземе дейта. Или да предаде дейта на някъде. Така, съответно, трябва да внимаваме много с JavaScript Web Socket-ите. Обикновено това е нещо, което браузърите гледат да защитят. Сега обаче това, за което ще ви разкажа, е една много яка атака от февруари тази година. Как да използвате CSS, за да може да крадете key presses, т.е. провеждате на username парола, само като инжектнете CSS. Т.е. ако по някаква причина, примерно имате пак, да кажем, ОАНГ променива, която може да се контролира от атакуващия, и браузъра, сървъра, след това ви билдва HTML, който базирано на language зарежда различен CSS. Това, което атакуващия може да направи, е да свали вашия CSS, и към него да се добави неговия си CSS и просто да ви сложи LANG URL за новия CSS на атакуващия и всеки път, вие като кликнете върху съответния линк, да ви се зарежда стандартния CSS, т.е. сайта да не изглежда счупен, но в същия момент да бъде добавен и CSS на атакуващия. Сега тук нещата изглеждат така. Нека това да го затворим. Тук. Това е реално страничката на самата атака. Идеята е да може да накарате всеки път, когато се въвежда юзернейма, да се вика някакъв бекграунд да се зарежда на всеки key press. И готовото в случай е, че атакуващия може да си има неговия си домейн и той получава просто е тук, е така, key presses. И той може да ги вързва атакуващия от този IP адрес, получих key press 1, key press 2, key press 3 и така нататък. Сега не вие, ако си объркате паролата, може да объркате малко тази атака, но повече хора да им за време паролата не ги бъркат много често и си ги изписват едно след друго. Съответно, те ще дойдат като поредни реквести при него и той в къде беше тук е така, ето дори тук, в лога си получава А, Б, Б, С, така и нататък и това, което се получава е реално ето този стринг. Е първоначалното, първото е било А, но и сега него, за съжаление, вижте всичко идва в една секунда. И така се случва браузъра да ми е изпратил в една секунда. Това, което може да видим е, че е, тук е така, реално натиснато А е следвало нещо. След това имаме АБ, тъй като имаме вече А, значи Б е било след А. И разбира, вече имаме АБ. След това виждаме БЦ, виждаме, че предната буква е била Б, значи С е третата буква и така добавяме. Като това ни казва, че тук имаме последната буква и сме взели цели за нея. Гамото е, че това нещо да работи в паролата. Така че вие може да сменете background паролата на полето за паролата с CSS и по тази причина може да няма да вземете и key press. Някой от някаква причина може да инжектим JavaScript тук, не JavaScript, CSS вече. CSS може да го web arrest. Едно от нещата е това, което от един път да изпълнявах. Тъй да е път ви казах, че няма може да направите сайта да щупите сайта, като скриете бутони, добавите бутони и така нататък. Тъй да направите сайта да изглежда съвсем друго. Без абсолютно никакъв проблем. Това е когато имате контрол на CSS. Та атака е много мощна и много мощна, за който не е разглеждал. Бих желал да разгледате. Така. И сега да се върнем на реалната защита и това, което трябва да се говорим. Same Origin Policy. Идеята тук е браузъра да каже аз ще зареждам само неща от същия домейн. Сега, това е някаква утопия. Може да и браузъра единствено от същия домейн да зарежда ресурси. Защо? Защото повечето големи сайтове реално не могат да кажат, за да се забъдат за един сайт, се прави едно нещо, което се нарича Content Delivery Network, CDN. И това е идеята там, имате сървъри по целия свят и статик контента ви като картинки, CSS, самия HTML може да бъде, той е разпръснат
по тия всичките сървъри по целия свят. И реално, това, което се случва е, че когато браузър реквестне някакъв IP адрес, този IP адрес е encapsulated и винаги браузър отстъпва сървърите, които са най-близо до клиента. Което е много готино, обаче това означава, че ви трябва да имате някакъв друг домейн, съб-домейн, на който да хостате тези неща, защото не може всичко да бъде на Encast. Трябва да имате динамичната част на сайта, трябва някъде да се достъпи. И динамичната част е много трудно е да направите нещо, което представете си на 4 континента, трябва да работи сайта. И да превентнете един и същ юзър, от едно и също IP, да се логва едновременно в Европа и в Азия, примерно, на тези два отделни сървъра. Вие искате винаги той да се логва или само в Европа или в Азия. Тя е превентната ситуация, в която се логна на двете места едновременно. Съответно, тя имате някаква синхронизация. Точно по тази причина много рядко се прави така сложна синхронизация между континенти. По-често имате синхронизация на едно централно място. Тоест, статичният ви контент е разхвърлен близо до клиентите, динамичният контент е за нещо от едно място, където ще се решили да се централните сървър. И оттам динамично се генерира примерно HTML само. И CSS, JavaScript, картинките ви се зареждат от CDN. Само че тъй като CDN е друг хостнейм, изведнъж се оказва, че вие не можете да заредите картинки, CSS, JavaScript. По тази причина, се смятаме, първоначално идеята на Same Origin Policy-то е много проста. Да кажем, окей, всичко, което е от текущия сайт, което е, ако приемем go.com за сайта, който искаме да отваряме, HTTP go.com не е HTTPS go.com, това е друг сайт. HTTP go.com също не е www.go.com. HTTP go.com, тук може би най-лесно ще бъде да отворя, някъде бях сложил линк към Same Origin-а, да. Ето тук са извадени табличката. Значи, тези двете работят по простата причина, че DDD2 са на същия домейн, на същия протокол, на същия порт. Обаче, и тук също това работи, защото юзър и паролата към съответния друг елемент на сайта са валидни, те са на същия сайт. Обаче, забележете, същия сайт на HTTP example.com, обаче на порт 81, това не е същия сайт за гледна точка на браузъра, т.е. от тук не може да заредите още неща, които могат да променят дондърлопа. Съответно, HTML може да зареди допълнително и не би следвало и JavaScript да може да зареди, но с малко за JavaScript. Имаме тук това, което за глоб ви споменахме, когато сайта се отваря по друг протокол, HTTP вместо HTTP, т.е. това не е същия сайт. И ако отваряме, разглеждаме. Разглеждаме този сайт, ето example.com, и този URL сме отворили, begin page HTML. Page 2, other HTML, тук тези всичките са от един и същ, това е same origin, от същото място. Обаче на порт 81 това вече не е same origin. На порт 81 това е съвсем друг сайт за браузъра. HTTP са друг сайт. Subdomain на example.com е друг сайт. По-често CDN се имплементира като сайта се направи cdn.example.com. И тъй като CDN вече е различен subdomain, не е различен хост, на който се намира сайта, реално не може да заредим там контент, който променя нашия сайт. Ето тук сме загубили ВРВ-то отпреде и заради това не работи. Тук имаме под ВРВ-то, тук е subdomain на example.com, т.е. заменили сме ВРВ с SN, тук сме махнали ВРВ-то, а тук преди ВРВ-то имаме още един subdomain. Това също е различен сайт. За някои браузъри, това долу най-долу е странна ситуация, където HTTP си е по принцип на порт 80. И когато добавите порт 80, не би следвало да се променя нищо. Обаче за някои браузъри това не е така. Т.е. за някои браузъри това не е same origin. За някои браузъри това е друг сайт, който е просто като чуя, че вие сте сложили двоеточие за порт в URL. Така. Сега, тук е така, нарочно съм си вадил на Mozilla документацията. Защо? Защото е тук има много яка информация за Internet Explorer. Не това. Къде беше?
на интернет експлоатата си още. Ба. На Балтори, че на Балтори. Някъде. А така, да. Trust Zones. Значи в Windows имате едно нещо, което е Trust Zones. Всеки, който работи в Enterprise Environment с Windows, трябва да знае, че там домейн администратора има много, много голям контрол върху вашия компютър. И тъпото нещо е, че Internet Explorer и Edge браузерите вярват повече на полисът, което слага домейн администратора. Тоест, домейн администратора може да ви настрои по някакъв начин браузера. Примерно браузера е задължително да ползва Sox Proxy, което е под контрол на фирмата. Или да ви каже кои DNS сервери ще ползвате задължително на браузера, колко време ще държите кеша в браузера и така нататък. И едно от нещата, които допълнително прави, ако в фирмата вътре имате домейн контролер или някакви зададени URL-и, които са в тръст зоната, които не са свързани с сайта, трябва да имате предвид, че абсолютно всички сайтове, които зареждате на този компютър, могат да инкурдват от тези URL контент. Какъв ти е? Това е много важно да имате предвид, това е само Windows черта, че имате допълнително security, което ви правят. Идеята им е да може да си по-лисините по-добре вътре в фирмата, като домейн администратора разрешава да се заведат някакви скрипчета от сайтове, които принципно трябва да може да се зареждат заради Save Origin Policy-то. Обаче, не в случая, това не е баш така. Примерно отделни портове, доста неща са счупени в това отношение. Така, това е от документацията на Mozilla. Т.е. за пълна информация трябва да изловите в NSDN документацията на Microsoft. Просто не се занимава, че да се там, но това е важно да го знаете, че има допълнително security или insecurity, което трябва да разглеждате. Така, сега domain property-то, тъй като same origin-а applyва основно за Flash, Silverlight, PDF. Повечето браузери имат вграден PDF reader или зареждат външен като автомат reader. Тези софтуери могат да зареждат външни ресурси и тези ресурси трябва да бъдат от същия сайт. Съответно, Flash-а, Silverlight-а, PDF-а, AJAX request-а, XML, HTTP request-ите трябва да бъдат направени към същия сайт. Не могат да отидат към друг URL на етап, че където видях. Т.е. може да отида към същия сайт на клона на нещо, което си навътре, но не може да отида в Subway въпроса, реквеста. И WebSocket-ите също трябва да са на същия сайт, т.е. не може да отидат на друго място. Което е много важно тук. И в някои случаи обаче ви искате да направите WebSocket реквест към някъде друга. И как се случва това нещо? И трябва да може по някакъв начин да релаксвате това same origin policy. Ако вие сте направили XSS върху даден сайт, ами какво да ви кажа? Вие имате пълен контрол от така нататък, може да се релаксате както вие искате security. Тук е просто причина, че можете на текущия етап да му смените домейна. Който е валиден за same origin policy-то. И да си направите request и се падам върху обратно на този, който е бил. Тук е много важно, че атакуващия, добрият атакуващ, ще направи така, че атаката да не се усеща от клиента. Ако е тъпа атака, например script kiddy, което не е разбрал какво се случва, обикновено това, което се случва е документ домейн се подменя, но тази атака е вече стандартните реквести, които трябва да не е да работи. Т.е. тогава атаката, доквото е събрал в момента браузъра, не за съответния сайт, това може да се вземе и да се даде обратно на атакуващия. Но ако атакуващия е достатъчно умен, върне обратно домейна, след като си направи собствения реквест, върне домейна, реално сайтът ще продължи да работи. Може тук има някой реквест да се счупи, защото повечето реквести в JavaScript на браузъра са асинхронни. Съответно не може да сте сигурни, че някакъв друг реквест в момента няма да мине към оригиналния домейн, ама все пак ще възстановите след малко домейна и сайтът ще продължи да работи. Т.е. вие за малко изплащате тази един реквест и връзка обратно домейн. И браузъра нормализира. Изобщо не се усеща, че нещо се случва. Няма да ви даде лоднинг, няма да кенсъл на реквеста. Това ще го направи.
Така. Другото нещо е, че от много време, не говорим си от 2001 година да само, се работят върху начини да релаксне same origin policy. И имаме JSONP, за което няма да говоря, което е заместено от cross-origin request chaining опцията. И друго важно нещо, което трябва да имате предвид е, че в текущия window имате някакви неща, които са много неприятни, като например имате, ако в текущия window на браузъра имате една функция post-message, която ще извика на window един обект асинхронно, който ще файрне on-message ивентите на абсолютно всички табове, които имате в момента. Представете се, че Facebook има on-message ивент. Реално той може да получи от друг таб message в този начин. Така, което е много готово за сайта, за да може да го отворите в мултипъл табове и мултипъл табовете да си говорят, да си обменят информацията, само един таб да релодва, а другия таб да седи празен до момента, в който не се появи нещо допълнително и тогава да се каже на другия таб релодва. Не е така. И всякакви други такива готови неща може да си направите. Обаче, това означава, че и атакуващия може от текущия таб да фарне на абсолютно всички табове в браузъра, в момента някакъв месец да изпрати. Да, това не означава, че другия таб ще бъде върнал бъл или че ще има имплементиран on message event, но тези, които имат имплементиран on message event, тях може да ги експлойтиш, ако имат върнал бъл код в тях. И тук говорим само за JavaScript, нищо са на сайт, всичко е client side. Обаче трябва да разберете, че в момента пуша от много време, вече от 4-5 години насаме, пуша да се правят single page application. Какво означава това? Това означава, че вие не генерирате HTML-а на сървъра, както беше до сега, а реално четете някакъв base HTML и JavaScript и после JavaScript ви променя всичко на страницата, всичко ви е в браузъра. И само JavaScript взима допълнителни данни от сървъра, от някакви RESTful апита и плаща обратно сървъра някакви данни. Но апликейшъна работи само на вашия компютър. Той не, HTML-а се променя, DOM на работа се променя само на вашия компютър вече. Което означава, че много от тези апликейшъни използват някакви готови фреймворци, примерно Angular, React, Angular 2, Ember, не, някакви такива неща. И тези фреймворци обаче имат on message, by default, примерно. Не казвам, че всички го имат, но някой го имат. И ако on message може да предава надолу в фреймворка нещо, и със един таб може да предава, да вика on message ивента, т.е. да го файр на този ивент, изведнъж разбирате на къде бие. Изведнъж вече друг таб може да контролира вашия application. Така, затова това е проблем. И другото, което е по принцип, браузерите от много време поддържат това много просто нещо, скрипт тагове и link type style sheet да се зареждат от whatever domain. Точно поради тази причина, когато се изпълнява XSS или cross-site scripting, само при XSS, реално това, което се случва е гледаме да инсъртваме скрипт тагове и така може да прескочим same site, same origin policy. Така, сега до тук стана ясно какво е same origin policy. Така, трябва ви напомням пак, че кукитата не се изпращат с всички реквести, обаче примерно с JavaScript реквестите се изпращат кукита. С картинките, мисля, че зависи от картинката в момента, ще изложа, се изпращат кукита и другото, което ви споменах предния път е реферът. Тоест част от реквеста ви може да бъде един хедър, който се казва реферът, който взима в get реквеста какво е имало и го предава в реферът на другия сервер. Откъде идва реквеста с цялата get информация. Тоест каквото сложите в get-а, много лесно може да липне по други сайтове, много бързо, просто защото сте инкурнали нещо. Така, cross-origin request sharing-а, сега извинявам се, тук съм забравил да си скопирам линкчето, сега ще го сърчнем бързо. Така, Wikipedia-та и не, тук искаме ето тук. Това е идеята сега. По принцип, вие си правите някакъв
Request, като визираме тук няколко реквеста. В момента request е get или head е? Да, окей. Okay. Има ли някакъв custom header? Не, окей, okay. Може да направиш request, което е cross domain. След това обаче, ако реквеста е post request за нещо, контента какъв тайп е? Ако контента е някакъв стандартен тип, примерно HTML текст, който изпраща нататък, JSON, има ли някакви допълнителни хедери? Ако нямате допълнителни хедери, това нещо се изпраща, защото предавате тия данни. Обаче, ако имате post request, имате post request, т.е. не е post request, а ви е примерно options call, ще разберете след малко, тогава трябва да проверите сървъра, да помолите сървъра да ви каже докъде имате право да изпратите тия данни. След това, ако е нестандартен тип, пак трябва да питате сървъра. Ако имаме някакви custom хедери, които браузъра е добавил, например JavaScript application ви е добавил тия хедери, то вие трябва да направите options call към сървъра и сървъра да ви каже имате ли право да изпращате на там, където трябва. Съответно, това, което се случва е, ако сървъра ви изпрати access control хедери и в тия access control хедери не пише, че имате право да изпращате данните към някакъв друг сайт, то тогава този request ще бъде canceled. И да се върнем сега на страничката. Реално имате request, в който вие казвате искам дайте options request с origin header. Казвате на сървъра, аз съм отворил www.example.com с HTTP. След което сървъра проверява handle options request-а и проверява трябва да може да отворите, откъде трябва да може да отваряте външни ресурси и ви казва обратно с access control allow origin и ви казва кои URL може да отваряте тук като външни домени и субдомени. Така, много често се връща това нещо от програмистите и казват не може да се отварят всяка. Това, да се направи това нещо, ефективно нямате нямате голям контрол върху какво ще се случи, защото абсолютно всичко тук, всички домени може да заредите все едно, нямате same origin policy. Това вече е нещо, което вие като автори на web application имате огромен контрол върху него и може да направите много тъпа грешка с това. Сега, как се случва това нещо? По-често това нещо не се случва някой реално да напише този хедър, че го връщаме така с звезда. Се случва звездата да е стойност, която се генерира динамично, някакъв if switch, нещо такъв statement и просто не мачва в нито един от другите казуси и съответно връщате звезда вместо грешка. Т.е. дефалтното ви е да върнете звезда вместо грешка. Това също се случва, когато използвате фреймворк, който генерира автоматично за вас cross-origin request sharing хедерите. Фреймворка ви казва, казвате му някаква функция, примерно calls allow edit policy или звезда. И то по някаква причина не хендълва правилно request и връща звезда. Така че трябва да внимавате, когато използвате някакъв фреймворк, да знаете наистина какво този фреймворк прави при грешка, при request, който не би трябвало да алавате. И при request, който алавате също, трябва да видите дали е възможно атакуващия да подаде някакъв request, този request, който ще направим тук с Origin-а и в Origin-а да така да го крафне, че после фреймворка ви да разреши звезда или нещо друго. Примерно, в никакъв случай не трябва да взимате Origin на това, което е подадено от атакуващия случай и да го верифайвате директно, без да сте направили някакъв верификатор, т.е. да го предавате на calls функцията на вашия фреймър. Трябва да верифайвате първо Origin-а дали е нещо, което вие по принцип бихте му вярвали и чак след това да го предадете на функцията, която ще ви генерира хедъра за access control allow origin. Така, в общи линии сесията ви изглежда по този начин. Казвате options за слеша в случая и му казвате за кой
за кой, на кой домен сте го отворили, искате да отворите example.com и той ви казва след това, добре, от www.example.com може да направиш put и delete. Само това са методите, които може да направиш. Не е задължително да подавате методите, но е много удобно, че може да подавате методите. И сега да разгледаме какви неща могат да подават и браузъра, и сървъра. Значи, браузъра може да подава origin header. Този е задължителен, когато имплементираме cross-origin request chain. Тя да кажете откъде искате да заредите нещо. Питате сървъра, може да заредите от този домен нещо, си този хост. Съответно Origin-а трябва да го задавате. От тази нататък, ако искате да направите по-гранулярно, реално браузъра може да каже на сървъра, аз искам да питам дали от този сайт, от този Origin, мога да направя примерно put, push, post, delete, request. Което автоматично пушняваме. Put, post и delete, request. Глупости говоря. Така, това е да кажете за кой метод точно. Така че браузъра, фреймворка на другата страна, може да верифайне, да, той може да зарежда от този origin съответното нещо, обаче, първо вие ако сте казали, искам да правя put, а пък сървър да разрешава само post, тук сървър може много лесно да каже, аз ти забранявам да пращаш това нещо. Няма смисъл да го пращаш реквеста за www.example.com, защото на браузъра е забранено да зарежда това. Може да кажете и какви хедери точно ви интересуват от сървъра. Тоест, реквеста за options може да каже да пита за специфични хедери, дали може да ги зареди от съответния origin. Готовното е в случай, че вие може да кажете на браузъра много т.е. JavaScript application се реквеста точно определени хедери и вие на сървъра пък можете да верифайнете тия хедери и да кажете да, тези хедери могат да ти ги пратят. Не, не могат да ти пратят точно определени хедери, могат да ти пратят всичко останало без тия. И съответно сървъра тук може да каже да, allowам съответния origin, credentialите тук allowам да изпращаш credentials, т.е. username пано към съответния remote site. Тъй като при кросс-домейн зареждането, ако вие сте направили URL, има възможност да кажете протокол, двоеточие, две наклони, след това имате username, двоеточие, парола, at, някакъв хост, след това двоеточие, под, наклона, някакъв път, това е URL. И така, username и паролата, които предавате преди at, реално като ги отворят, като отворите сайта с всички дела, но предавате първия път, за да може да ви авторизират веб-сервер от другата страна. И това се нарича basic авторизация. И спрашвате ги в URL, в clear text. Обаче, ако браузъра ви зарежда след това CSS, JavaScript, картинки, на тия картинки вече няма нужда да им се предава username и паролата. Съответно, браузъра не ги изпраща тия неща. Обаче, когато имате JavaScript request, може да се налага да се изпраща тия credential. По тази причина, когато правите cross origin, т.е. към друг домейн, към друг хост, правите request, вие може да кажете на браузъра, дали той може да праща тези credentials, които той вече има, защото вие сте ги изпратили веднъж тези credentials, дали може да ги праща към другия домейн, което е много важно. Защото ако винаги ги изпраща, очевидно не е тази трябва да е курна някаква картинка, като да гладим сайт и заеднъж въпада. Браузър, но то с картинка няма да стане, трябва да е скрипт, извинявам се, защото трябва да е скрипт. Така, кои хедери могат да бъдат използвани съответно към браузъра? В този случай браузъра дори да получи и други хедери, той не трябва другите хедери да ги evaluate. Колко време да си пази тази информация, кои методи са алаунати? Грешка, allow header се, кои хедери са алаунати, expose header се, дали да се пращат изобщо хедери? От браузъра да се пращат хедери. Под хедери, разбирате, примерно референера е хедер. Дали да се пращат към новия origin, който се опитваме да проверим, дали да се пращат. Сега, класът, тъй като не е тривиално нещо за разбиране, повечето програмисти, които познавам, казват, окей, аз главно разбирам cross origin request chain-ига, обаче моя фреймворк ми дава възможност на някакъв автоматично това да направи една функция, да казва allow me, push метода и put метода и post метода. И
И не ми е лавек, но делити, whatever, друг метод сетите. Първо лавек, хеда, така нататък, хеда към това вътрешна функция за, в фреймворка си. Това е на сървъра. Сървъра има контрол тук, защото, както видяхме на една картинка, Web Application трябва да даде options, първо, options request, в този options request да зададем origin access control request, access control request, headers или метод. И сървъра вече под контрол да каже, може или не може да се направи нещо, което е много готината част тук. Така, някакъв въпрос за който? Няма. State format, всичко 6. Добре. Чакай сега да отворя. Цъкни се. Така. Така, сега малко ще прехвърля от една друга презентация, дето правих съвсем наскоро. Следващите неща, които ще ви запозная, са преди продължим с хедерите за SSL-а и валидацията му. Браузърите могат да валидират от кой issuer, нали, когато си купувате сертификат, реално, вие си избирате фирма, която ще ви issue на този сертификат. Като може да се вземете и безплатен от Let's Encrypt, което е много приятно. Обаче, вие може да бъдете, как го кажем, tempted, да кажете, аз сега се взема сертификат от Let's Encrypt, съответно искам единствено Let's Encrypt да могат да ми да ми генерират сертификат. Да не може някой да отиде и да каже, аз ще си купя сертификат от друг SSL провайдер и по някакъв начин да успее този човек да се валидира с вашия сайт и да каже, окей, сега, тъй като това е моя сайт, вече имам SSL сертификат, да направим мейл. Видал с валиден SSL сертификат за вашия домейн. Съответно, за да не се случва това нещо, имате един вариант. В DNS имате един type of record, CA record, Certification Authority Authorization record. И вие може да си направите за вашия си домейн, примерно тук съм избрал 1HCX, за вашия домейн да може да се issue сертификат единствено от Let's Encrypt.org. Това ми е issue. И ако има някакъв проблем, искам съответния issue, който в момента се опитва да issue сертификат, да ми прати мейл на CAA1HCX. Което изглежда много тривиално, готово лесно нещо да се постигне. Проблема на това нещо обаче е, че ако се лимитирате по този начин, може да се получи следния казус. Повечето сертификати се валидират с едно нещо, което се нарича OCSP, което е Stamping. Забравих цялото съкръщение в момента. Идеята тук е да може да кажете този сертификат в момента е валиден. И всяко едно сертификат от Authority има сервис, OCSP сервис, който ви дава възможност право за да пита този сертификат са още валиден ли, т.е. сертификата има expire time, обаче той може да бъде и ревокнат. Т.е. сертификата от другото може да каже, този сертификат вече не му вярва. Може да каже, ищу на Сънболов, може да каже, просто този сертификат вече не му вярва. И този изписът да се е много важен за тази време. Т.е. подава се да преди да направи, преди да отвори реално сайта, направи един реквест към този изписът да се на issuer. И ако този изписът да се на съответния issuer е дан, и аз съм преживявал това нещо миналата година. Много неприятна ситуация, която OCSP сервиса на голям SSL провайдър пада. И не може да работи. Всички сайтове, които са зад, имат issued сертификат от този issuer, реално не могат да се отварят. И в нашия случай сега гледна точка, който беше с сертификат от тази фирма. И съответно на нас бизнеса не смята да работи за такова нещо. Обаче ние откриваме CAA record. Проблема е, че няма, че не можем да отидем от друг SSL провайдър, т.е. да си изведем нов сертификат за нашия си дни, който ние волваме. Защото в един запис пише, че само съответния доставчик може да издава SSL сертификат. И сега, тук това не изглежда нещо много голям проблем. Имаме тия валидации, обаче трябва да имате пред... Секунда, ще имам още едно слайдче тук. Че ако го дефинирате това нещо, то експайрва с TTM на записа.
Ти ти имаме записане, по принцип някой пишол, което е минути, някой мога да каже, да ние не сме на толкова често SL. Това е дали да направим една седмица. Въпросът се окаже, че новия issuer, който искате да използвате, за да ви issue на SL сертификата, реално вече не може да ви issue на SL сертификата, което е като чуя, че DNA записа е валиден за една седмица. И в текущия ден, в който се е случило това нещо, това е казус. Другото нещо трябва да имате преди, че тази информация на DNS-а не е проблем само за issuer-ването на този сертификат. Това проблем е на браузър, защото браузър е прочел, че единственият issuer, на който вярваме, в случая ще бъде вече екрипнен, както беше на предния слайд. И проблемът тук е до това, че ако браузър е кишил, че ви една седмица трябва да изчакате преди да се ремонтира DNS информацията и на клиента DNS кеша, който е тръгнал на ISP, това ще е DNS, е кешено, че една седмица трябва да мине. Реално, дори да сте преиздали сертификата, да сте си го сменили на сайта сертификата, браузър няма да вярва на този сертификат, защото той не е issue-ът от issue-а, който вие сте записали DNS. Което е доста неприятна ситуация. Тоест, вие може да се локаутнете сами от вашия си сайт по SSL, което е стандарт, или както ви казвам, до една-две години, но вече всичко бъде само SSL. Едно от обучаваните сайта, е информация, да се сваля в HTTP директно. И почва да имате този проблем е хем. Си е нека да направим за да се защитите хем. Ако го направите много дълъг, много дълго време, сте прецакали. Ако го направите много късно време, реално, все пак е възможно с допълнителна атака, като DNS poisoning, да се направи ситуация, която браузъра да вярва на някой друг issuer по време. Така че се обезмисля малко CIA нека. Така, тя имате преди, че самите браузъри си имат собствен кеш, който е примерно минимум 30 секунди кеш от информация по DNS, която ще разлогваме. Така. Продължаваме нататък с абсолютно същото нещо, което имате с CIA, DNS записа, имате с HTTP header. Сега тук, вие като owner на web application, може да кажете, аз искам това web application да го защитя, и пак същото нещо с issuer, да кажете, аз SSL сертификат и имам само от фирма Hits, защото са много готини. Сега тук обаче ще разкажа за една много неприятна атака, как вие можете да станете хостич на вашето security. Представете се едното нещо. Някой успява да направи атака на ваша web application. На web application, не на JavaScript, а бекенда. И бекенда започва да изпраща HTTP public key pinning host с всеки един. Не, до момента не сте имали този хедър, HPKP хедър, не сте го имали. Обаче, заради атака, единственото нещо, което е направил атакуващ, е да добави вашия сайт да изпраща HPKP хедър всеки път. След което, след като видял, че това може да се направи, единственото нещо, което е направил, е сложил хедъра да има expire time към една година. И да се сложи кия на собствения сети, а не на вашия сертификат. Изведнъж вече всички браузъри, които отварят по SSL на вашия сайт, не могат да го отворят, защото казват, че има SSL грешка, защото SSL не включва кия, който е записан в хедъра. И от тази нататък единственият начин да гарантирате, че вашия сайт ще отвори е да си купите сертификата на атакуващия, да го заредите на вашия web server. А имате предвид, че това е криптовалута, не може да се фоджне, не трябва да си го купите буквално, защото обикновено така се случва, атакуващи ви предлага да си купите неговия сертификат, да си го сложите на вашия сайт. Защото вие дори да апдейтнете, не да си апдейтнете сайта, да апдейтнете хедъра, HPKP хедъра да връща key URL, които са на ваша сертификация, това, което се случва е, че тъй като това бил с много голям expire time, вие не може да фоците в браузъра да изчисти този хедър, не това expire time, защото браузъра не го зарежда от вас заради грешния key. И вие въпреки, че вече сте го сменили, браузъра изобщо не го интересува, че вие сте сменили HPKP хедър, защото той вече има такъв, който не expire. И сега трябва да кажете на абсолютно всички клиенти, че трябва да се махнат, да се изчистят там кеша, не знам даже как точно се чисти това нещо в браузърите, за да може да отворят сайта. Това е някакво безумно. А какво точно е публики клининга?
сертификатите реално са публична част на ключ двойки, които имат в себе си някакви такива. И реално това, което вие може да сложите е SHA сума или на MD5 сума ли беше, ето къде така са. Да, SHA 256, SHA 512, B64 енкодната сума на съответния публичен ключ, който трябва да бъде включен. Готовото тук на този хедър е, че може да кажете дали е само за текущия домейн, на текущия хост, който ще отвори, или всички субдомейни на съответния хост. Може да кажете на какво URL, че трябва да се отвори, ако има някакъв, ако браузър техни някакъв проблем, на какъв URL трябва да се рефлотне този проблем. Сега тук веднага трябва да хълбим, че този URL е така, сложите на SSL. И току-що вече сте сложили на валиден key. Няма да се отвори този URL. Така че този URL трябва да оставя по HTTP. Издължително. Трябва да отваряте, да може да се отваря по HTTP и да репортвате, да ви се репортва тази информация. Друго важно нещо е, че ако сайта ми е някакъв супер натоварен сайт и изведнъж направите някаква така мъничка грешчица с къпа-къпъто, примерно, този URL ще бъде досъл. От DDoS-а, т.е. всичките ви клиенти, ще бъде дистрибутер DOS, защото ще бъде от различни IP-та, всичките ви клиенти, ще се изплащат от базовете, репорти, че може да се отвори сайта, който пъсъл, защото няма съответния ки. Така че много трябва да се внимава с това нещо. Моята препоръка, когато ще играете с подобни неща, е направете си това епсърва, да се филтрира на продъкшен средата, хъпа-къпа хедър да не може да се изплаща. По-добре, отколкото да станете заложник на собствената си security. Това ще бъде много по-голям проблем за вашия сайт. Има вече проползвал това нещо по принцип да отпадне, да се махне. Това не е толкова widely used, така или иначе. Но все пак имате и възможност, когато да пробвате това нещо, да го направите да изплащате public key pins report only. Което означава, че ако има някакъв проблем с вашия сертификат, само ще се репортва на това другото URL. Тук вече URL-чето може да си го направите по какъв път. На тия URL няма трябва да имате едно RESTful API, което да поема JSON като input и има определена структура в RFC-то преди малко, което беше на предния слайд. Тази структура е дефинирана и вие просто API-то ви трябва да получавате, да може да хендлите тази информация, което ви се казва какъв е бързът. Карта от кой е API, се отваря, се опитва да го отвориш и така нататък, имам много бързо информация. Така, Max Age-а поддържате също минимално, т.е. 8.6.401 ден. И този Max Age тук, обикновено трябва да се договаря с бизнес онлайн, а не, това не е техника на DDL. Това е risk management на DDL. И това не може да го реши програмиста в никакъв случай, не трябва да го реши програмиста, трябва продуктовно на него. Дали ще бъде шефа на фирмата, CTO-то или там, който е човекът, който договаря за този софтуер, той трябва да каже колко време му е рисковото, което може да се съгласим. Ако му е 60 секунди, няма абсолютно никакъв смисъл да слагате този хедър. Ако му е 1-2 часа, може би има някакъв смисъл да сложите този хедър, така че да преметнете някакъв проблем, свързан с ишуване на сертификация. Така. Нататък. Стрикт транспорт скрит, тук някъде май старвах, само да видя надолу сертификат трансперанс, искам да гледам. И защо не виждам трансперанс, то ще са скрит, не е. Не виждам няма там. Защото махваме доста неща. А, да. Сетичка трансперенсито. Ето го така има. Така. Каква е идеята на сетичка трансперенсито? Буквално от вчера, излезе новината, вече е задължително всичките сертификата от логиката, т.е. всички фирми, които се занимават с издаване на сертификати, да изпращат в сертификат Transparency Log Service, който е дистрибутът сервис по целия свят. Това е инициатива на Google преди няколко години, сега ще ви излъжа точно колко.
да има audit trail, кой е издавал сертификат за вашия домен. Както чета, в Google специално се случи няколко пъти през годините, сертификата от Audit, което е компромайзен по един или друг начин, да издаде SSL сертификат за Google.com или за Gmail.com, което означава, че този сертификат е издаден и тия хора, които гонуват този сертификат, могат да правят мейни да видят атаки за Google.com и Gmail.com или от тема там на мейни на Google. И Google много се е доста от това нещо и решава да направят нещо по въпроса. И идеята това е, но след всяко сертификат от Audit да казва, издадох сертификат за този домен, сертификата е то, ето този сертификат. Как се доказва, че точно за един сертификат, ами на сертификата се прави шар сума и взимат тази сума и заедно с хоста, за който е издаден, то може да е wildcard сертификат, но за data.google.com. Или няма значение, google.com, така издадете някакъв домейн. За този домейн, който е издаден сертификата, е това е шар сумата, която е на този сертификат, дето съм издал. Тая информация, колко е и колко часа, е изпращана на един лог. И сега всеки може да мониторва този лог, защото е публична информация, има публични сервиси за това нещо, може да провери, че за неговия домейн е издаден някакъв сертификат от сертификата от Audit A и сертификата от Audit B. Това, което е готвим на този хедър е, че вие може да кажете да проверите дали има сертификат Transparency Timestamp изпратен в някои от логовете за сертификата, който логвате в момента. Така ще се получи, че сайта ви няма да може да зарежда, ако сертификатът, с който се подписва SSL-а, е реално нещо, което няма Signed Certificate Timestamp, SCT. Така, ако нещо подобно се случи, вие можете или да енфорсвате, или само да репортвате информацията. Ако репортвате, това означава, че сайта няма да се отваря. Ако го репортвате, на това URL, че ще се изпрати request pack JSON формат, стандартно описано в лъжицата, какво точно ще се изпрати. В момента съпортват браузърите за Expect Certificate за Transport. Съпълнота, Firefox, тук има това е линче, до което може да погледнете какъв е статусът в момента, но се очаква съвсем скоро да имаме в Firefox. До края този месец или следващия месец, вече в Firefox да имаме поддръжка за това нещо. Това е малко по-смислен начин да валидирате сигурността на вашия сайт, но от друга страна трябва имате преди, че Max Age е Max Age. Т.е. ако вие сте свалите от enforcing на цялата плоти, защото има някакъв проблем, ами Max Age. Може да чакате и цял ден, ако е 8-6-4. Така, колко сте вече? И 27. Добре, значи имаме още малко време да вземем още някакви неща. Да правим ли почивка? Не, добре. Така. Айде. Да, security тъхата. Когато си правите някакъв сайт, когато има някакви проблеми с вашия сайт, е хубаво да помислите как хората, които са намерили тия проблеми, не могат да ги репортнат на вас. И за да могат да ви ги репортнат по смислен начин, е хубаво да има някакъв стандарт и реално има стандарт. Може да отворите securitytext.com и да видите спецификацията на този стандарт. Набързо ви казвам какво има, реално какво може да направите. Дефинира се в точка well-known директорията, че трябва да имате securitytext файл. Дърпате си това, отваряте го и в него трябва да има неща, като например, трябва да изпратите контакт, мейлто, да е този имейл. Трябва да се обадите на този телефон. Трябва не имате някаква HTML страница, дето е готово да правя така с повече информация за различни типове вълнерабилитита, къде да пишете. Окей, сложили сте тази страница, няма нужда да имате mail to intel. Просто това е друга страница.
Ако искате на база да се запълне проблема, обаче искате това да бъде, когато ви се запълва някакъв проблем, тъй като това се изпраща по мейл обикновено, искате мейл да бъде криптиран с PHP, можете да добавите, това е моят публичен PHP ключ, с което означава, че аз мога да криптирам данните, които искам да запълна, с вашия публичен ключ, тук и така. И само ще знам, че само вие можете да ги отворите, защото вие имате част на ключ, което е много готово. Е, може да гарантирате, че репорта по пътя никой друг няма да може да го прочете. Така, ако имате някакви security policy, т.е. имате много хора, които по един или друга причина казват, това не е security bug, където ме репортвате, където е SPF записите. Не, казвай се, ми не смятаме да имплементираме SPF записи. Може да го напишете това в една страничка, в която да пише това, не го смятам на security, не ме го репортвате, няма нищо да направите него, защото така трябва да работи нещо. Много приятно е, когато сайта ви има Hall of Fame, т.е. някаква страничка, където всеки security researcher, който ви е репортнал една или друга, един или друг проблем, може да бъде може да получи recognition на вашия сайт. И така хората могат да кажат, но виж отворим сайта, неща ми пише, че нещо съм откривал или какво си от security проблем. Другото нещо е, имате signature на този файл, т.е. подписа на този файл, което е готовото, не да знаете, че тези неща по пътя не са променили. Така. Така. Имате една интересна друга атака, която се случва на браузерите. Тя е баги точно да има някакъв списък с неща, които знаете за текущата страница. Представете се сега, че на тази седмица нещо. Тя има единица JavaScript, последните три неща назад, да смените. И вие натиснете баги точно. Няма да ще отидете на друг сайт, защото аз мога да ги сменя. Проблема на баги е, че той ми държи за текущия етап хистерито, и вие можете да променяте в него, трябва да добавяте автоматично, може да експлойтнете всичко, което се случва с баг. Съответно обаче трябва да прича, може да едитите и фоллоу бутона, т.е. имате назад, имате и бутон бутон. И можете цялото хистери да го направите по един друг начин. Един от начините, които бихте използвали, би бил да направите допълнителен XSS, като просто добавите съответните параметри в анкета, които ще ви сложат скрит информация. И навсякъде, всички сайта на гледа назад, ще можете да винаги да се предава XSS-а. Това нещо може да направи по-пърмант вашия XSS. Т.е. първият път, като се заради, скрипта ви отива, разглежда хистерито и отива навсякъде си добавя лайн параметър, с който ви показах XSS-а. Съответно, дори да месите на гледа назад, реално ще в текущата ви сесия, докато не затворите този етап на твоята нов, текущата ви сесия, този лайн ще стане персистент. Така ще го направите персистент, без да отива на сървъра да е персистент. Това е много по-лъгна част. Така, Same Origin Policy тук е много важно да се аплайва, обаче проблема е, че Same Origin Policy тук, ако веднъж имате и XSS, очевидно може също да се преведе. Така че XSS е много, почва да става много неприятна атака за повече, като почнете да работите с това. Cross Site Request for Copy Link, къде си така? Батерията не свършва коста. Така. Понеже тук CSRF токените. Проверете си стандартните хедъри, Origin header, Referral header. Можете да кажете на Server Side Application, задължително очаква определени хедъри от Application. По този начин, тези хедъри, ако са динамични, примерно много често сайтовете правят динамичен, да си направят cross-site CSRF токени, те просто правят един хедър, който се предава, който е винаги unique. И първо трябва да си реквестнал нещо от сървъра, за да се получи по хедър,
който се асайна за твоето IP, твоята сесия е уникален и ти го връщаш винаги обратно на сървъра с реквеста. И тъй, не си правил нито един реквест към сървъра, няма да можеш да изпратиш пост с реквест към API-то от зара. По този начин също може да се превентне реквест в object. И то май няма друг в общи ни. Да. Имате един друг казус, когато минавате през прокси. Защо видиш минавате през прокси? Едната ситуация е видим минавате през прокси на университет, на фирма и така нататък. По-честия казус е видим минавате през ревърс прокси. Какво означава това? Вие си отваряте сайта domain.com. Обаче domain.com не се намира на тази машина. А това е просто някаква машина, която кешва информация пред истинския уеб сървър. И той е фолвърдва тази информация. Вашия апликейшън, ако не знае, че имате отведе прокси, може да се помисли, че IP адреса, за който става въпрос, е IP адреса на проксито, защото реквестът идва от него към сървър. И вие трябва да проверявате във вашия апликейшън дали имате X forward default, което е стандартният хедър, който проксито трябва да добавят, когато проксито фолвърдва някакъв реквест за някакво външно IP към нашия веб сървър от зарата. Проблема на това нещо е, че ако сайта ви пък не се хоства зад някакво ревърс прокси и апликейшън, което много често се случва, когато ползвате някакви фреймворци готови, хендъл бе хикс форвард дефолт автоматично на вас, което обикновено е някаква настройка на фреймворка, може да се окаже, че атакуващия може да се смени IP адреса, от който идва, от който си мисли фреймворка, че идва реквеста, като просто сложим хикс форвард дефолт IP адреса на жертва на някой, който вече е логъл от на вашия сайт, на вашия апликейшн. Така че това тук е едно с две острията, трябва да имате много как използвате Fix Forward Default. Значи имате един казус тук, много хора правят така, на ревърс, когато сайта е зад ревърс прокси, на ревърс прокси се дефинират собствен хедър, който се изпраща от ревърс прокси. Не ползват Higgs Forward Default, който е стандартния. И Higgs Forward Default, просто го взимаме, ако има такъв, да кажем, че най-вероятно идва от този IP адрес реквеста, обаче нашия браузър, нашия web application, знае, че имаме друг хедър, примерно Higgs Unique IP, Higgs Incoming IP и така нататък. Някакъв хедър, който е измислен, не е дефиниран в нито едно FC. И от другата страна, вече отзаде, веб сървърът проверява този хедър, дали примерно е също като Higgs Forward Default, някакви други неща, трябва да допълнителни проверки. Но знаете, че от този IP адрес е стигнал реквестът до прокси, а не че прокси е сложил Higgs Forward Default. Другия вариант е да иншурвате, че прокси ви слага за нужда от Higgs Forward Default, обаче ако нямате прокси, имате казуса, че не трябва да хендълвате на Higgs Forward Default. Така, Кухта ще 39, да, 40, още мъничко. А тук за кукитата мога да спомена още нещо, което съм ви казвал. Same site, за който ви говоря като опция на кукитата, реално в момента се поддържа от повечето Web Frameworks, с които може да работите Server Site Web Frameworks. Проблема обаче е, че примерно PHP, което е един от най-разпространените езици за Web, реално все още не поддържа Same Site. Те даже не са сигурни дали искат да го поддържат. Отказали са го миналата година и не е сигурно дали изобщо ще се поддържа това нещо като опция за кукита. Тоест, ако пишете на PHP, единствено начин да сетнете куки с Same Site опция е буквално вие да си напишете хедера set cookie и така нататък с всичките опции. Тоест не може да ползвате нестандартната функция на PHP, която се е долна куки. Безумно тъпа ситуация, но така е. Всички тия, които съм изписал тук, го съпотват. Сега ще бъдем нагоре. Май ми свършва да кажа. Така.
За Content Security Policy ще си говорим следващия път, защото ще бъде буквално 2 часа и не искам да го почвам даже това. Искам да видя... Тук дали съм изставал нещо? Не, не съм. Получен косът е това. Така. Strict Transport Security може да бързо да разгледаме. Ако искате да направите не, няма го да слушам, защото сега съм го забравял в момента. За SSLM да не ви объркам нещо. Ще разгледаме само за реферал тогава и ще си ходим. Реферал. Реферал помиси, да. Както казахме, реферал дава информация за гетър, който не е просто URL, който имате в адрес бала, а на кого може да го изплаща. Реферал дава информация, която е в адрес бала. И на всеки сайт, който отваряте, дори да е друг домен вече, ви показва на кой сте били, като сте кликнали на линка. Примерно от Google, като цъкнете на вашия сайт, който води към вашия сайт, вашия сайт с веб-сървър, там вижда request, който е дошъл get на слешен на основната ви страница, обаче има header, referral, идвам от Google, с такъв search term за view, или фоси, така нататък. И това е много важно за маркетинга, обикновено, за да могат да видят откъде идва информацията. Обаче, освен че е важно за маркетинга, тя има така, че от гледна точка на сигурност, това пък липва какъв URL сте били отворени. И като изключим Google, в повечето случаи ние, когато се предава някакъв request, вашия web application не би следвало да изплаща реферал. Обаче, тъй като това е header, който се изплаща всеки един request, браузърът в принцип ще го изплаща. И вие трябва да направите вече някакъв начин да филтрирате това нещо. Имате referral policy header, който ви дава възможност да дефинирате откъде искате да може, докъде искате да може да бъде изпратен реферал. Като готвеното е, че по този начин превентвате всичко, което имате в гета, да отиде при който иде. Може да кажете, че на никъде трябва да се изпраща реферал. Веднъж като ландвате на вашата страница, web application ви казва на база, от тук нататък не изпраща на никъде реферал, че ще бил на тази страница. Тоест, дори да във вашия application да има никъде на дата на Google, Google вече като го отваряте, база да му казва, че преди това сте били на example.com, и Google вижда се едно, вие защо сте тяхме да бъдат в адрес база, google.com, което е много важно. Така, имате и допълнителни неща ако сте отворили по HTTP с сайта, обаче сега правите реквест, който е по HTTP без значение да бъде дори до същия домен, т.е. дори с same origin, то тогава ви изпращате реферал, което е много приятно, защото гарантирате, че реферал ще се изпраща само по HTTP с. И то само към same origin в момента. След това имате нова реферал ви никога не обащате, нова не пращате, когато изпращате по HTTP, ако сега сте били по HTTPS. Имате Origin, който ви гарантира, че само към сайта, от който сте заредили това нещо, ще изпращате реферал, което е удобно обикновено, когато имате точно Single Page Application и отгоре просто сменяте адрес бара, без реално да реквестите съответното нещо. И след това, като правите някакви реквести към RESTful App-то, имате информация какъв е бил реквестът, но откъде идвате. След това Origin-а, само че когато изпращате само Origin-а, т.е. целият домейн, само че без когато го правите към cross-domain, не изпращате останалата част само домейна. Пътя на тапка и параметри не ги изпращате. Same Origin-а е на текущия Origin, тук малко го бъде. Тук, ако е Origin, изплащате само домейна. Ако е винаги, ако е Origin when cross Origin, реално към cross domain изплащате само домейна. Same Origin е само към текущия домейн изплащате винаги целият реферал. Strict Origin казва, че
ще ви дава само за текущия домейн всичко. Strip Origin, Land Cross Origin, това трябва да го. И първият път, като учетка не го запомних и сега съм го забравил. Unsafe URL, всеки път, когато се смята, че това URL, който по аксесът е на сейф, обикновено XML request, name, JavaScript, такива неща, SVG също се води на сейф. Неща, които могат да пазват нещо. Не пращате рефера. Така. Затова последното, предпоследното, следващия път ще ви кажа какво беше, просто не го запомних наизуст. И следващия път ще си говорим още малко за security headers, за превеншън на XSS и ще започнем с Content Security Policy, където ще му бъдем доста внимание. Окей? Okay? Не, така ще.